Хидратирайте се, деца. Не забравяйте да пиете много вода в тези горещи дни. Здравейте! Добре дошли във втори епизод на темата за стероиди, където ни бяха зададени въпроси, на които да отговорим. Днес съм в София и можем да направим втора част, защото понеже Кристиан се премести в София и аз съм си в Русе и нямахме как да снимем втора част по-рано. Но няма значение, днес как снимаме. И има още останали около 10 въпроса, предполагам, на които не отговорихме миналия път. Отговорихме всъщност, но не ги записа камерата. Да, камерата спира записа на 30 минута. Да, трябва да се да ми в предвид, че преди 3 минути почваме. Да, да внимавам. Добре, няма значение. Така, първи въпрос. Разликата между аматьорите и професионалистите в дозата ли се крие според вас? Това говорихме, всъщност не. Това е смисъл. Дали сме... Не сме отговаряли на този въпрос. Да. Мое мнение, и с Кристиан сме, тук сме малко на различни мнения, бих казал. Мое мнение е, че наистина се крие в дозата. Мога да дам тип с хора като Далас Маккарбър, Бог да го прости. Мога да дам тип с културист като него. На изключително ранна възраст злоупотребява с адски големи дози. И затова на ранна възраст от 26 години изглежда като културисти, които играят на Олимпия от години насам. И печели Арнолд Класик и големи състезания. Така че, нали, съответно той почина точно заради това, но според мен не се крие в дозата, като... Какво ти мнението въпроса? Моето мнение по въпроса е, че зависи кой как реагира на дозата и на каква доза. Защото някои хора на 500 мг, примерно тестостерон, реагират така, както реагират на 1000 мг, абсолютно никаква разлика няма. И трябва да се намери правилната доза, за някой може 700 мг тестостерон да е добре, а за друг, примерно на 350 да реагира по същия или подобен начин и в момента в който мине на 700 да няма никаква разлика, така че доза трябва да бъде дозирана спрямо всеки го. Разбира се, че когато се започват препарати да се употребяват и се тренират, трябва да се почне ниски дозички, да се види как се реагира, дали изобщо реагира, защото има такива хора, които почти не реагират на каквито идеи дози, при тях големите дози стават безмислени. Тези, които реагират добре, нали, са още в началото на ниските дози, след известен период от време могат да пробват да вдигнат дозите примерно с 50% или да ги отвоят. Зависимост как се чувстват и да видят дали ще реагират. И съответно, ако отвият дозите и не реагират добре, значи някъде трябва да се движат между това, което са били в началото с по-низките дози и с тези отвоените дози, някъде на средата и на старите си дози. Така че зависи кой реагира. Да, това е така, зависи кой реагира, защото тук точно това тази година забелязахме с него, че аз до сега съм бил наистина на минимални дози химия, които нямат. Като говорим, че аз искам на големи състезания, на големи CNNPC излизам. И не се цели да се състезания в България. И съм чувал, нали, че много български културисти вземат много по-големи дози, отколкото аз съм вземал, показвам на по-големи състезания. Съответно, тази година решихме да вдигнем малко дозата, да видим как ще ми реагира моето тяло. И по наблюдения, мои и негови, аз реагирах сякаш добре, по-добре, отколкото съм реагирал на малки дози. Малко е спорно за мен тук факта, защото първо бяхме на една доза, после леко я вдигнахме, но имайки предвид, че тази година сме променили и храненето, и тренировките, и метода, и обема, и абсолютно всичко около стимулацията на мускула е доста подобрена, което не мога да го дължа изцяло на високата доза. Да, реално дозата е вдигната с причина. С причината, че тренировките са много тежки и че храната ми е доста. Доста храна изяждам. Съответно, с малко по-висока доза от препаратите, добре се получава за сега. Така че, в смисъл, дозата не е някаква свръхвисока доза. Не е най-големият фактор, да. Да, нека примерно дадем пример. Сега решихме да започнем на 375 мг тест. Спорихме, защото с него е трудно да се спори на тая тема, дигнахме ги на 500, реагира добре и аз от 500 нагоре не искам да давам, но той реши да си вдигне дозата на 750.
с което не съм толкова против, защото 750 не е чак толкова страшна и опасна доза за тестостерон. Чакай, и говорим за състезател като мен. Да. За... Не за някой, който те първо ще излезе на сцена и да излезе с 750 мг тестостерон, тогава съм твърдо не и съм против, също и той ще е така, сигурен съм с че това мнение. Да. Значи, но... което е написано по цикъл в схемата е 500. Сега ти си ги дигнал 750, да. Аз не съм чак толкова против, защото... Ние не е нещо много, ние грами нагоре. В смисъл, да. Той грам да е... Не е нещо много опасно и много лесно се контрират ефектите, страничните ефекти от тестостерона, така че да. На него можем. Но за други препарати свърх висока доза, нали, или много висока доза става безмислено, защото там физиологията на... Начина по който действа върху тялото е съвсем различна и някой път високата доза просто се обезмисля. Това е. Но като цяло дръжте си ниските дози, докато според... Зависи какви са ви целите, на какви, на какви състезания искате да излизате. Ние целим прокарта, ние целим съвсем други сцени и може да си го позволим това нещо. В смисъл, всеки може да си го позволи, обаче дали е най-умното решение вече... Да, едва. Дават ли стероидите резултати сами по себе си, като изключим тренировките и храненето? Ами, разбира се, че дават, но и не дават. Това отново зависи от това, което казахме в първия въпрос. Кой как реагира на препарати? Но нека предположим теоретично, че тренировките са ви на макс, стимулиращи мускулна хипертрофия и съответно и храненето е съобразено с целите. Те отпадат като фактор. Вече от тук зависи кой как реагира на препарати. Някой може на ниски дози да гърми, на двойни дози да не гърми, друг може с ниски дози да не прави нищо, с двойни дози примерно да тръгне да гърми, друг може и с препарати и ниски, високи, средни дози да не постига почти никакви резултати. Така че по принцип дават резултати, но зависи кой как реагира. Да, съгласен съм. Тук няма какво да се допълни. Давайте. Следващия въпрос. Какво би предложил за първи цикъл? За първи цикъл ще кажа моят първи цикъл. Моят първи цикъл беше стронга. Нищо. Беше по 20 мг. 20-30 мг стронга вземах. 20, после ги дигнах на 30. И това ми беше моят първи цикъл, който според мен е... Който е предсъстезателен с... Който е предсъстезателен, говорим, че може би 6 седмици при състезанието го вземах. Толкова, да. Точно 6 седмици направих цикъл. Да има нещо. Да се твърдим леко, да. Да. Като козметичен ефект. Да. Но според мен тези неща, понеже веднага ти забиват твоят ниво на тестостерон, според мен не е най-удачното нещо да вземеш химия, която ще ти забие тестостерона и в същия момент няма да го стимулираш по някакъв начин. Реално в момента да вкарам препарати, които ще ми забият моят собствен производство на тестостерон, като примерно метални, плоденони и така нататък. Той всеки един стероид. Всеки, който и да е стероид, чисам. Да се вземе чист, без да се добави външен нищит на тестостерон. Според мен, ако първи цикъл искаш да правиш с нещо, тестостерон. В смисъл, това е моето мнение, защото по принцип да, но ти така или иначе вземеш нещо като стероид, да. По-добре да има и ще си забиеш нивата на тестостерон, по-добре към него да прибавиш и малко тестостерон. Да, било то 250 примерно милиграма на седмица, което е... Горе до малко над терапевтичната доза. Терапевтичната е 200 милиграма е било терапевтична. 200 милиграма е било терапевтична. 40 до 200, но примерно да. 250. Една инжекция 1 мл тестостерон, два пъти по 125 би било достатъчно, защото така или иначе ще се прекъснеш. Ще вкараш нещо. Примерно, окей, ако говорим за първи цикъл за off-season, да речем най-простия бълк препарат метан на таблетки с енантат, примерно тестостерон, 250 мг да вкараш за първи цикъл, ако нямаш съвсем никакъв опит с тези неща. Според мен е съвсем нормално и не е нещо... Фрапанно, не е нещо голямо. И да, като цяло не е лошо. Не е лошо, а ако ще чистиш, ако искаш да чистиш, някой по-бърз пропионат, примерно тестостерон пропионат да вкараш, бързо реагираш. И да речем същата работа, само че стронг.
И да, то... То това е. Или анавар, или анавар, или туринабол, някои хора вземат. Някои вземат и анадроли. И анадроли, вземат и има много неща. Но като цяло, да. Един уранен плюс един инжекционен, който да е тестостерон. Да, искам само и да вметна за хората, които смятат да започнат. Нали, идеята на цялото това видео образователно, защото ни няма да ги разобедим да... Не, това видео искам да кажа, че не е с цел да накараме младежта да ги употребява тези неща. Напротив, ние искаме да ви дадем информация в колкото се може по-така дълбок вариант. Вие сами може да се прецените, имате глава на мен. Точно, ние няма да ги накараме да спрат, но поне тези, които започват да знаят какво правят. Да знаят, да. Ако искате, ако сте наумили да се вземате и ще правите, поне да знаете, поне да го правите както трябва. Не да правите идиотщини. Да, защото много хора са... Страшни идиотщини съм виждал. Да, и аз съм чувал и съм виждал и преди изобщо да има толкова много информация в интернет за тези неща, всеки е бил фристайл и са правили буквално некадърни и тъпи цикли, които само могат да си приебат здравето и нищо друго. Като цяло да, но тези, които започват и примерно, защото на много от тях им харесват със сигурност, и решат да продължат, примерно, втори, трети, четвърти цикъл, никога не правете грешката, примерно да направите първи лек цикъл от 250-375 примерно милиграма тестостерон с някой орален препарат, да видите добре се чувствате, добре реагирате, нямате акне, нямате гинекомастия, нямате ги тези странични ефекти и изведнъж за втори цикъл бум да изгърнете някакъв професионален цикъл, някакъв професионалист. Не, да. Прибавяйте по един препарат лека по лека с малки дози, за да видите как реагирате на всеки един отделен препарат, който решите да вземете, да смените или да завъртите, за да видите как ви реагира тялото. Нали, не да гръмнат и после да се чуят какво да правите, откъде идват проблемите, от кой препарат очень идват проблемите и така нататък. Въпрос следващ, номер не знам кой. Прием на хормон на растежа и инсулин. Така. Аз за първи път взех хормон на растежа преди 2 години, може би. Преди 2 години и малко. И го взех в off-season. Това, което правих е, вземах по 3 единици на ден. Преди лягане, единица и половина и след ставане сутрин, преди 40 до 1 час, преди първото ми хранене, другата единица и половина, което 3 единици е съвсем нормална доза. Не е нещо голямо, но с инсулин аз съм си нямал никаква играчка и за сега нямаме такива намерения да вкарваме инсулин. Реално културистите го вкарват този инсулин, за да могат да се хранят повече. И той инсулин си е много силно наборен, но... Да, но пак зависи от много неща. Аз, както казах, моите тренировки са много, много, много здрави и само това нещо по себе си ми позволява да приемам голямо количество храна, които културисти го приемат като вземат инсулин. Аз реално го приемам без да вземам инсулин и не се подувам и нямам проблеми. Защото първо, като този инсулин... Това е много фактори. С инсулина е малко трудна играта. Първо, че аз съм против инсулина, никога не искам да давам инсулин, нито да си играя с него, камо ли да рискувам здравето на някой да го направи изкуствено, примерно диабетик. Само заради едни мускули, както се казва, с инсулина специално е доста голяма играчка, там и е много тънкости има. Но, имайки предвид, че първо нека кажа за тренировките. Първо зависи много от тренировките. Какви са тренировките, какви мускулни влакна стимулират вътре, какви са процесите, които стимулират в тях, колко изисквате от мускула гликоген да гори, колко е стимулирана саркоплазмата и така нататък, за да поема голямо количество въглехидрат, колко са стимулирани нали, тия глюкозотранспортните рецептори тип 4 GLUT FORM на английски. Количество въглехидрат, които може да поеме тялото за един ден и да усвои за един ден, са страшно огромни и невероятно огромни. И тези от вас, които са чували за билдери, нали, как се прави преди състезание, първо се разрежда, всичко се стимулира и след това 2-3 дена зареждане с огромни количества въглехидрати и има и по нови изследвания, където също тялото има капацитета за 24 часа да успее да зареди гликогена до 80%, което е много малък прозорец за огромни количества въглехидрат, които всъщност могат да бъдат усвоени.
и не виждам абсолютно никакъв смисъл от инсулин. И също така говорим за... Чай, че ми изобщо не гледам зъбта. Много е важно и как ще бъде разпределена храната, защото тялото има един капацитет на разграждане, един капацитет на усвояване. Затова бъде правилно дозирана и разпределена храната равномерно и с часовете. Тялото има капацитета да го усвои всичкия този въглехидрат за нужното време. Така че за мен инсулина е абсолютно безмислен. Да. Има и доста, поне така сме чували, доста профи билдери на Олимпия цена, които до момента не са използвали инсулин. И за тя, и много има специално треньори и гурута, говорим за Америка, в Америка специално и в други страни, не в България, тук една мода е да си на нула въглехидрат, да правиш ни нули нули. Това е удърно. Това е просто краставици и месо, това си е писан, не писан закон в България да се прави така културизма, което за нас е тъп. Утра глупости. Да. Първо, без да навлизам в подробност, само искам да кажа, че въглехидрата е изключително нужен и до голяма степен отговорен за горенето на мазнини в тялото. Благодарение на въглехидрата и въглехидратите тялото има възможността да гори големи количества мазнини. Изключиш ли въглехидрата, изключваш една част от цялата верига, която дава възможност на тялото да гори мазнини. Разбира се, тялото има компенсаторни механизми, по които това нещо трябва да може да се случи, но товариш тялото, товариш цялата система, тялото да образува глюкоза от неглюкозни източници, които после ги вкарва към цикъла на Кребс, да образува техните метаболити и да помага за горенето на мазнини. А просто можеш да набавиш нужното количество въглехидрати и да подпомогнеш тялото да гори мазнини. Но това говори, разбира се, за активно трениращи на инсулина не е нещо нужно, за да стигнеш до големите сцени и да се създаваш с големите. Според мен не е нужно. Не е нужно. Относно хормона също, аз в момента примерно не вземам хормон, но ще го започна от тази седмица и ще вземам пак по 3 единици на ден за период от 8 седмици. Период от 8 седмици, докато ми излезе, докато стигна до сцената. Нито хормона е магия, даже всъщност... Ние всъщност хормона го вкарваме с идеята да активираме липолизата, процеса в тялото, защото първо хормона, падайки в тялото, отива в черния дроб, там отива към липолиза да гори мазнини от масните депа, втората част черния дроб го метаболизира до инсулиноразтежен фактор 1 и оттам го праща към мускулите, но на този етап първо за IGF-а е нужно малко по-високи количества разтежен хормон, говорим от примерно 4, 5, 6 единици на ден, да. Нещо такова. В нашия случай няма за кога да вдигаме IGF-а, затова разчитаме само на липолизата. Идеята е да я ускорим липолизата и да ускорим процеса на горение на мазнини. Да. С тази идея ще вземаме 2,5-3 единици хормон на ден, за да се подмогне малко. И това е общо взето. Поне ако имат интерес за да дадат в коментарите още въпроси за това, да. Какво се интересуват, ние ще ги вземем предвид, разбира се, най-добрите сложени въпроси. Може да направим поредица относно въпроси към културизма и към употребата на препарати и дори за храна, за тренировките, за всичко. Имайте въпроси, които имате, няма да има абсолютно нищо скрито, всичко ще се каже. Както е. Както е и отново повтаряме, идеята е образователна. Ние няма да спрем тези, които вече са си наумили и решили да вземат препарати. Идеята на видеото е, поне когато го правят, да не правят глупостите. Това беше. Да. Надявам се ви хареса видеото, да сме били полезни по някакъв начин. И ще се видим, може би, след 2 седмици, 3, предполагам, с ново видео от тази поредица. Благодаря ви за гледането. Това беше Кристиан, това бях аз. Ще се видим следващия път. До следващия път.